Ще направя едно доста смело предположение, казвайки, че всеки от нас иска да има хубав живот, да сме удовлетворени, да имаме успешни връзки с околните и общо взето да живеем пълноценно. На света има милиони книги, поставящи си за цел да ни дадат различни начини как да постигнем именно това. Аз за себе си съм открила един общ белег, общ елемент, който е едва ли не решаващ в това да определя дали дадено изживяване ще бъде изпълнено с удовлетвореност и ще бъде пълноценно за мен, а именно вниманието. Независимо дали сте прекарали 2 часа потопени в писането на курсова работа, в гледането на филм или в четенето на някоя книга, ако сте отдали възможно най-много внимание на това, накрая се чувствате удовлетворени и продуктивни. Ако това не е достатъчно, качествената концентрация определя колко бързо може да усвоим нови умения и колко добре може да извършваме всякакви дейности, както в професионален, така и в личен план. Така че изглежда, че ключът към удовлетвореност от живота се крие в това просто да внимаваме в нещата, които вършим. Просто, нали? Да, но не е лесно. Всекидневно, във всяка една секунда, милиони неща се борят за нашето внимание. Рекламите по телевизията, новините, билбордовете по улицата, всичките ни известия на телефона, собствените ни разсейващи мисли дали заключихме вратата. Всеки и всичко изисква нашето внимание, но това не означава, че е жизненно важно да им го дадем. Частта, в която за пореден път посочваме негативното влияние на социалните мрежи. Като всяка книга, концентрираща се върху вниманието, тази също отделя време да посочи негативните аспекти от използването на социални медии. И преди да решите, че вече знаете за какво ще става въпрос в това видео, нека ви кажа, че аз обичам социалните медии. За мен те са източник на вдъхновение, на идеи, на развлечение. Обаче, цъкането в Instagram или в TikTok е точно като играта на слот машина, печелиш на неравни интервали, но достатъчно често, за да продължиш да скролваш, натискаш. Забелязвайки неприятната тенденция, че когато гледам нов епизод на някой интересен сериал или ново видео, спирам по средата, почвам отново да скролвам в Instagram Reel или да апдейтвам YouTube страница с надежда, че ще намеря следващото интересно нещо, доста се оплаши. Защото ако това се случва в моментите, които са отделени за развлечение, то какво остава за работата, която и без това изисква доста повече усилия. За да можем да постигнем най-доброто, на което сме способни, да живеем пълноценно, трябва да имаме реална представа за себе си, за способностите си и за нещата, които ни заобикалят ежедневно. Няма как да постигнем целите си, ако не сме наясно какви пречки имаме. В този ред на мисли няма как да подобрим качеството на концентрацията си, ако не можем обективно да разгледаме нещата, които ни заобикалят, дейностите, които извършваме всеки ден и да преценим кои от тях спомагат за концентрацията и кои я влошават. И ето къде идва тази книга. Хиперфокус набляга върху всички позитиви, но и пречки спрямо способността да се концентрираме дълбоко за дълги периоди от време. Книгата обръща огромно внимание върху няколко неща. Първо е така нареченото метасъзнание, способността да мислим върху какво мислим. Освен това, хиперфокус и разпръснат фокус, еднакво силни и важни. Хиперфокусът спомага за продуктивността, а разпръснатият фокус за креативността. Разпръснатият фокус може да бъде 3 вида. Хващащ. Оставяш се на течението и записваш каквото ти мине през ума. Разрешаващ. Разрешаване на конкретен проблем, задържаме вниманието върху проблема, но не толкова строго и оставяме умът да се пренася от идея на идея за разрешаването му. Навик. Режим. Залавяме се с навична дейност и записваме идеите, които ни хрумват докато я вършим. Трите неща, които аз иззех от тази книга. Първо, един много-много любопитен метод, който автора тук използва, за да определи дали е необходимо да си купува нови електронни устройства. Мен, ако питате обаче, този метод може да бъде използван в доста по-широк кръг от ситуации, не само питайки се дали е редно да си купите новия iPad, нов телефон или обновение на някакъв лаптоп. Ето какво се изявява метода. Примерът, който дава автора е, когато искате да си купите нов iPad, си задавате въпроса, ако аз съм шеф на компания и трябва да наема новото устройство да извършва някаква дейност, то за какво наемам това устройство? За какво давам пари? За какво инвестирам? Какво очаквам от това устройство да върши? И ако отговорът е за редица дейности, които вече се извършват от друго устройство, шансът е, че вероятно нямате нужда да си купувате това устройство. Аз смятам, че това нещо може да бъде прилагано и в много други насоки, като например да си задавате въпроса дадени дейности, дадени навици, които сте усвоили, за какво точно сте ги наели.
И ако се окаже, че причината за наемането им е безсмислена, вероятно навикът също не ви е нужен. Второто нещо е влияние, с което аз съм запозната, но ми хареса начинът, по който е изтъкнат в тази книга. И освен това, не винаги факта, че знаеш нещо е достатъчен, трябва да си го припомняш, за да може да намираш новите му проявления. Тук става въпрос за така наречения Zeigarnik ефект, а именно, че негативните и недовършени задачи привличат по-голяма част от вниманието ни, защото ни е генетично заложено да сканираме за заплахи и новости. С това може да се обясни факта, че когато ни предстои нещо, за което не сме ентусиазирани, нещо, което ни води до негативни реакции, единствено и то окупира нашето внимание дълго време преди да дойде момента. В този ред на мисли, незавършените задачи имат същото влияние. Нещо, което ние изпитваме всеки ден, и въпреки това е неосъзнато и понякога не може да отреагираме и да се поправим. В случая, когато извършваме множество на брой задачи, е важно преди да превключим от една дейност във втора дейност, да има един ритуал на приключване, за да може вниманието ни съвсем успешно да се фокусира върху следващата дейност. Иначе се наблюдава така нареченото attention residue, което на български би се превело като остатъчно внимание. Тоест, голяма част от нашето внимание все още се фокусира върху предишната задача, защото тя не е била разрешена. И тогава втората задача, особено ако е важна, е обречена на провал. И затова автора предлага една много-много популярна техника, а именно създаването на така наречен завършващ ритуал в края на деня или в края на дадена част от деня, приключваме дадена дейност и записваме какви още неща ни остава да разрешим да свършим, преди да приключим към следващото, защото по този начин даваме на мозъка един своеобразен завършек на тази дейност и за нея ще мислим по-нататък следващия път. Но до следващия път нещата са разрешени. Третото нещо, което беше изключително полезно и аз излекох от тази книга, е, че липсата на разсейващи мисли не е белег за добра концентрация на вниманието. Ще го повторя още един път. Липсата на разсейващи мисли не е белег на добра концентрация. Аз, а предполагам и много други хора, имах погрешното впечатление, че за да имам висока концентрация, за да имам високо ниво на вниманието, трябва да няма никакви разсейващи мисли в ума ми. Нещо, което чух и в което намирам голям смисъл е, че нашият мозък не е създаден да разглежда идеи, а да ги намира. Тоест, мозъкът ни маркира ежесекундно всякакви новости, нови неща, връща ни назад в други мисли, планува за напред, връща се назад. Това го прави постоянно. Няма да спрем този процес напълно. Затова истинския белег на високо ниво на концентрация е способността да забелязваме бързо появата на разсейващи мисли и да успяваме да пренасочим вниманието обратно към дейността, която е важна. Авторът предлага много полезна техника за това как да подобрим тази способност да хващаме разсейващите мисли в момента на появата им и да префокусираме вниманието. И преди да кажете, аз знам кога имам разсейващи мисли, не. Понякога ни отнема дълго време, докато осъзнаем, че тотално сме се отклонили от задачата, пред която сме поставени и мислим за неща, които в момента не са толкова важни. Техниката, която Крис Бели предлага, е медитацията. И преди да кажете, че медитацията е вредна кипели и така нататък, медитацията е добре позната техника с доста ползи, не е задължително да е част от някакъв религиозен ритуал. И аз, след като през януари четах тази книга, реших да експериментирам и да проверя за себе си дали медитацията ще подобри моето ниво на концентрация. И мога да кажа, че да, начинанието беше доста успешно. В дните, в които се подлагах на медитация от рода на 5 до 7 минути, не повече на ден, забелязах по-висока способност на това да се концентрирам дълбоко върху нещо за по-дълъг период от време. И разбира се, като всеки човек, след като през януари имах такъв успех с това нещо, забелязах, че през февруари ми се е случило само един ден да медитирам, така че аз също все още работя върху себе си. И така, хора, ако темата за концентрацията е нещо, което ви вълнува, ви препоръчвам да обърнете внимание на тази книга, която предлага да някои научни изследвания и факти, но също така дълбоко се фокусира върху реално приложими
техники да повишите нивото на концентрацията си. Може да напиша долу в коментарите дали сте чели книгата, какво мислите за нея. Ако не сте я чели, дали искате да я прочетете след това видео. И ще се радвам, ако напишете въобще вашите размишления по темата за концентрацията и ако имате някакви препоръки за други автори и книги, които се фокусират върху тази тема, чувствайте се свободни също да ги споделите в коментарите. И така, благодаря за вашето внимание и ще се видим отново следващия път.